Здравейте, приятели, добре дошли в моя YouTube канал. В това видео, както бях казала в едно малко видео, ако сте го гледали, последното ми малко видео, ако не, отивайте да го гледате преди да видите това, голямото. И в него бях казала, че ще споделя всичките гланцеви червила, които имам. Вие ги знаете наизуст, предполагам. И да, и вие ще ми кажете едно число в коментарите и извинявам се. И това число, което вие кажете, ще се падне гланц или червил, нали? Защото, например, вие сте казали 6, защото аз казах от 1 до 10, понеже имам 10 гланца и червил общо. И вие сте казали 6, някой от вас. И 6 червил ви показвам как изглежда, т.е. как съм се посложила на устните вече и как изглежда крайно. Заради това сега ще видите. И само да ви кажа от 1 до 10, защото едно момиче ми е писал 17-то, но явно ще трябва да прибавя и на майка ми, за да разберем. Така, ето ги всички, само да си хвана нещо отстрани. Така, ето. Това съм. Така, вие сега ще видите даже как ги правя. Чакайте, малко ми е трудно докато снимам. Така. Не мамя. Чакайте, че... Така. Това къде да го сложа? Отзад или отпред? Не знам, мисля отзад. Отзад. Хайде. Така, ето. Хора, не мамя, казвам ви. Само да ви кажа, едно момиче на име Хариси, което мога да кажа, че ми е голяма фенка. От доста отдавна не ми е писала в коментарите, сега изведнъж се появи и ми написа 5-то. Да видим кое ще се падне. И дойде часа на истината. 1, 2, 3, 4, 5. Един, два, три, 4, 5. Ако е отзад напред, ще да се падне това. Така, хора. Ето това. Това е за оголемяване на устни, сам да ви кажа. Ето, то си има картинка, но не оголемява чак толкова. Сега ще ви покажа как ми седи. Ето. Така изглежда. Ако ви е харесало видеото, абонирайте за канала, дайте лайк и ще се видим пак. Чао!